Аз съм Христо Димитров и заедно с вас и уникалните ми гости ще търсим истината за живота. Едно предаване без аутокю, без предварително подготвени въпроси и без предразсъдъци. Едно предаване, за което се подготвя 50 години. Бог да ни е на помощ. Здравейте, скъпи приятели, на предаването в търсене на истината по телевизия BG+. Днес разговора ни е тема с продължение, защото в предходното предаване с изследователя Иван Тренев не можахме да кажем всичко, което искахме да говорим в преданието, тъй като той е изключително интересен събеседник, говори интересни неща. Затова решихме да направим още едно предаване, в което да си говорим за неразказаната история, за скрити исторически факти, за неща, които ние може би трябва да знаем, да проучваме, да търсим, да се интересуваме. И затова днес отново съм го поканил, за да продължим да си говорим за една скрита от нас история. Добре дошъл отново в нашата студио. Сега като гледам с тая брада, ти тая брада се е пусна заради филма Ботев ли? Защото в филма Ботев, който ти засне, между другото не е лош филм, като се има предвид какъв бюджет, с колко малък, ти направо с поддръчни средства, не се казал го направи, а филма се стана много хубав. Ние го излъчвахме в нашата телевизия няколко пъти. А тогава ли си пусна брадата? Или... Не. Защото така е визуална прилика. Много, много добре го пресъздави образа ти. Сега съм пуснал брада, защото имаме още два кадъра да заснемем за третата последна серия на този филм. Документален. Как трета? Аз знам една. Ами има още втора. Ама сега... те не са излезли. Излезнала е втората. Дай да излъчим в телевизията. С голямо удоволствие, търся къде. Няма проблем. Няма проблем. С голямо удоволствие, абсолютно с най-голяма радост, колкото повече се вижда от българите, толкова нови факти могат да научат. Третата серия, която трябваше да пуснем лятото, всъщност представлява истината за смъртта на Христо Ботев, убийството. Значи, много се спекулира по тая тема. Аз с Бождар Димитров съм му задавал, понеже бях приятел с този историк. Между другото, Бождар Димитров също, някои хора не харесваха това нещо, което казва, начина по който го казва, но истината за Бождар Димитров за мен е една. Той затова и получи приз за апостол на българщината, на пазителите на българщината. Е следната, че той накара много хора да се интересуват от историята, изкара историята от учебните кабинети. Както тримата тенори изкараха операта на стадионите, така Бождар Димитров го направи това нещо с българската история. И съм го питал конкретно. Той ми е отговарял на темата. Той какво ми е казал, ще кажа. Няма ти кажа. Ще ми кажеш първо твоята версия, ще кажа. После той какво ми е казал. Но накрая почна да се дразни от този въпрос. И казва, стига с този Ботев, стига кой го убил, кой, защо искате да очерните пак българския народ и така. Вече не щеше да говори на тая тема, нали? Лично го познавах. От много години, от 18 годишен го познавах. Аз ходих да го тормозя в кабинета му. Сигурно тормозя е много точна дума. Тормозя го, да. Накрая вече го писна и направо влизах там при него. И каквото ме интересуваш, съм го питал. Питал ли си го за Ботев? Питал съм го, имаме на корено различни мнения. А знам, че сте на корено различни. Имаше неща, които смятам, че професора бъркаше. Аз не само съм убеден, но съм виждал документи, които в момента са скрити в едни наследници на един починал историк, академик, който ще си позволя да го обявя във филма за Ботев, тъй като трябва да го дозаснемем, за да стане. Тези хора, които в момента държат тези архиви, имат голяма отговорност и вина срещу българите днес. Защото
те, които знаят истината, и част от българските историци, няколко души, които няма да ги споменавам също в ефир, ще ги спомена във филма. Да, запази си го, то си да, е това не право. Заради, не заради нещо, което крия, искам да бъде във филма, и да бъде документирано, за да може хората да го знаят. Да. След това вече без проблем. Но аз ще кажа кой го уби, ако се интересуваш. Да, кажи, аз се предполагам кой ще ми кажеш, ама нека да ви... Ботев... както казва един мой професор, Ботев, Бок и България започват с една и съща главна буква Б. И българе. И българе, да. Ботев, Бок, България, българе. Ботев е несъизмерим в нашата човешка съвременна история. Такива титани, като Ботев, се раждат на 500 000 години да. В обществото. Абсолютно отговорно го казвам. Който се задълбае да чете наистина неговата публицистика и Ботев политика, Ботев философа, Ботев хуманиста, ще разбере, че всички световни съвременици на Ботев, че и сега и преди него, само една много малка част от тях в света могат да се да стъпят на неговото да, на неговото визионерство. Той все едно говори за нас сега. Той е наш съвременник. А ние сме назад, нали, по-скоро днес. От него, от него. Да. Оставяме неговия гениален нали, поетичната му работа. Ами Ботев, революционера, какво ли не се изказа? Че не бил подготвен, че бил едва ли не отишъл от някаква уместност, понеже бил романтичен в кавички човек. Като му прочетеш публицистиката и поезията, никъде няма романтичност в Ботев, но така се набляга и го забелязвам и при учителите, които мои колеги споря с тях и аз ядосвам искрено, защото те лъжат децата. Те не разбират, виждам, че те не разбират кой е Ботев. И сега, след като се очерни каквото може от Ботев, трябва да се заличи и истината. Тя още след освобождението са правени опити и до голяма степен е заличена, но както казва великия Булгаков, руски поет и секретар на великия Толстой, за мен е един от най-великите мъже, Булгаков казва, архивите или папирусите никога не изгарят. Той вметва това, защото казва, че архивите говорят и излизат когато трябва и истината излиза, независимо да. Кога. Та в този аспект аз съм чел едни бележки, които са оставени от Никола Обретенов, синът на баба Тонка. Никола Обретенов е член на едно тайно общество, не българско, юдо-ислямско тайно общество, Дьонме, със ер малък йо. Аз имам пълна информация за това общество, как е създадено и защо. Няма да се спирам. Който се интересува, пак казах, мога да дам, а и във филма съм обяснил. Това тайно общество е свързано с хора-ренегати от Османската империя, турци, българи, евреи, цигани, които се сетиш, стават членове на обществото и почват да мародерстват. Дори самата империя, не само българите. Заради това общество става и Старозагорското клане. Няколко души от там, от това общество, всъщност подклаждат клането, подклаждат Баташкото клане, избиват се, само там се избиват хиляди българи. И когато се взима решение да се създаде голям чета след Старозагорския провал на част от апостолите, които за съжаление не са достатъчно кадърни, като Стефан Стамболов, който се е опитвал да измести вече покойния Левски. Ботев, напускайки БРЦК и като му прочетете българи неговата оставка, ще видите какъв интелект и интелигент има
в него. Той не оплюва БРЦК-то и казва, бе, между вас има изроди или кретени, с извинение за думата, но факт, каквито сигурно е имало. Е имало. И вие нищо не разбирате и не сте апостоли на свободата, а работите за себе си, част от вас. И мародерствате и правите тези въстания, за да може да се облагодетелствате лично, а не за да освободите български народ. Той пише толкова деликатно, дори обвинява себе си, понеже не нямат съпоставяне, както каза Ботев, моето виждане с вашето, аз напускам. И започва да прави своя дружина. 2 години той я подготвя, включително отива в Москва, в Одеса, среща се с Николай Игнатиев, граф Николай Игнатиев в Цариград. Среща се с Иван Аксаков, Ботев и Иван Аксаков, големия Иван Аксаков, поет, публицист, руски дипломат. За съжаление не е добре настроен срещу българите, но уважавал много Ботев, защото е осъзнавал каква личност стои и колко извънредно е подготвен. Ботев се връща и само за по-малко от 2 месеца е създал такъв отряд, какъвто може би в средновековието, малко след средновековието, големия Иван Сусанин прави, като вдига въстание срещу Руската империя. Ботев създава този отряд без никаква подкрепа от БРЦК. Той вече се е отрекал от революционерите, най-вече тези, които командват БРЦК. Това е Любен Каравелов. За съжаление, Любен Каравелов е в основата на предателството на Васил Левски и в основата на предателството на Христо Ботев. Любен Каравелов и Ботев спират отношения. Преди да тръгне Ботев обаче за България, 2 души са изпратени. Това е Никола Обретенов и Георги Апостолов, неговата дясна ръка. Обретенов е трябвало да спаси себе си и Апостолов, заедно с Стоян Зимов, който е бил във Враца главен апостол, после издигнат за национален герой след освобождението, че и до днес. Стефан Стамболов и други от Гюргевския комитет, които не подготвят априлското въстание така както трябва, отново мародерствайки, събирайки пари за себе си, избиват се 40-50 хиляди български борци, изобщо част от българското население. А пък тези хора се спасяват и доживяват дълги години след освобождението. Та и управляват България. И управляват България. Какво става с Панайот Хитов и Филип Тотю? Великите големи революционери. Ами те вече не са революционери. Те са революционери вече на след смъртта на Левски и малко преди това. Революционери на хартия. Ботев ги кани да стане техен, те да станат войводи. Те казват, че ще станат войводи, но между тях си пишат едно писмо, което пренася Георги Живков, в което казват, земи на Ботев тия 5000 златни франка, излъжи го, че ще вдигнем въстание и че ние ще станем войводи, пък той да прави каквото иска, той е глупец. Взимат парите и се изпокриват кой във Влашко, кой в Сърбия. И Панайот Хитов и Филип Тотю са имали големи лози, имали са и кръчми в Сърбия и Влашко, така че материално са подсигурени. Ботев е разочарован. През това време идва Никола Обретенов, който казва, искаме да влезем в дружината ти. Ама защо иска Обретенов да влезе в дружината на Ботев? Защото той е бил натоварен със задачата да закупи едни огромни оръжия, а и малко преди това лятото да направи така наречената афера с Лойта, да се закупи назаем, да се даде лой от един турчин, богаташ, чрез който тази лой да се продаде. Тогава Лойта се използва за сапуни, за пране. Суровина. Суровина. Събират се огромни пари, Обретенов и ИСИЕ другари си ги разпределят за себе си. Обаче българският народ знае,
част от тези българи, които са истински революционери, истински българи, ще поискат отговорност след това от тези хора. А тази отговорност означава смърт, според закона на устава. Затова те отиват, преминават Влашко и решават, с извинение за думата, изперат, да изперат Ботев чрез революцията. Той не знае, че Гюргийския комитет и въстание е провалено, защото той вече се е занимавал със своите си задачи за освобождение. Той не знае, че Обретенов ще бъде такъв ще използвам думата Айде, няма да я използвам, но ще кажа защото има живи наследници, те не са виновни, но ще носят кръста, че Обретенов ще предаде четата и Ботев. Те влизат в четата и лъжат чрез Стоян Зимов Ботев, че 40 000 българи чакат Ботев с революция и пушки и въстание. Просто тук няма мнение, две мнения по това. Просто това е така. Това, аз знам за Ботев това. Ботев слиза той и вижда вярва, че нищо. Тогава, когато обикалят Борован, вижда, че на Борован няма помощ, вижда, че вече започва не само османския аскер, ами черкеския аскер. Между другото, черкезите са българи-мюсюлмани, потурчени. Това е част от така наречения османски аскер на тези еничарите. Мога да го приема това, да. Да, те са българи. И Ботев ги обвинява. Тази група, които застават до него и казват, че са подготвени, защото Ботев е искал не да слезе параход Радецки на Козлодуй, а да слезе в Сърбия. И от Сърбия са го чакали 3500 души сърби, които са щели да се борят с Ботев. Той е платил на граничните полицаи и турците да бъде пуснат Ботев, ако стане нещо с четата. Платил е на сърбите. Всичко това той го е създал за по-малко от 2 месеца. Представяте ли си за българи за какъв човек става въпрос? А това нещо документирано е, достоверно е. Достоверно е как има писмата на Георги Живков, как ги носи до Филип Тотю и Панайот Хитов и там си казват, че той е глупак и че няма да вдигнат въстанието. И когато Ботев вижда, че въстанието е провалено и че всичко това е една лъжа и пише няколко пъти писма и казва сираче, трябват ни толкова и толкова пушки, бутуши, муниции, храна за моите войничета до Стоян Зимов. Стоян Зимов, когато е изпратен Видинското даскалче Младен Павлов да му даде писмото, той се покрива и не се показва. И тогава Ботев казва, къде е Стоян Зимов да му отрежа главата и езика. Това псе използва думите. Започва едно нажежаване на цялата тази коалиция срещу Ботев и той срещу тях. И след последната трета битка, когато българите застават на ново стратегическо място, между другото, и благодарение на военния командир, който е бил завършил все пак в Русия, на Никола Войновски, но благодарение на Ботев, който е изчел успешния бой за борба с турците от генерал княз Владимир Черкаски, извинявам се, от генерал големия български генерал Иван прощавай, просто много информация, ще се сета. Успешен бой за борба с турците, нека да отворят в интернет. Това е първото военно ръководство, по което се учат после Руската империя. Да. Ботев го е изчел, той го прилага. И затова е успешна мисията на Ботевите четници. Затова Ботев, който се явява генерал според този устав, това военно ръководство, той има много малко жертви. След последната битка... Колко са? Пет ли са? О, 20 и няколко души. Да. Но след това са избити много хора и са схванати, защото не са послушали Ботев да отидат в Сърбия, където
са щели да го посрещнат сърбите и самата гранична полиция на турците са го познавали и там са щели да избягат. И да се спасат и после пак да влезат с армия. Но след последната битка, когато турците си тръгват, Османската империя не воюва вечерно време след 7-8 часа вечерта, според Корана, остават сами. Част от четата отива в едно поточе да пие вода, а Бот е в местността Йолковица, падината Йолковица, е отвлечен от няколко души. Тук е момента да кажа, че Ботев има двама охранители, които са били много сериозни през цялото време. Той си е имал част от четата, са били много доверени до него и е знаел, че може да се случат такива ситуации, както ситуацията с неговото убийство. Единият охранител, чието ръкописи бяха намерени и той засвидетелства точно това, за което сега ще ви кажа, е Янко Боянов. Неговите ръкописи бяха намерени 2000 и някоя година, 4-5, мисля, че от семейството му на бюрото му, което повече от 100 години не е отваряно в Русе. Янко Боянов е бил огромен, почти 2 метра, с ним мустаци, хубав българин, здрав, който охранявал Ботев, другия е бил Димо Аджаров. А тези двамата е трябвало да бъдат и са били непрекъснато неотклонно до Ботев, защото може да стане предателство. Но в последния момент Никола Обретенов и Георги Апостолов казват на Янко Боянов и Димо Аджаров: отидете да си починете, ние ще ви изместиме. Смяна на Карула. Да, смяна на Карула. За малко починете, пийте вода. И тогава става голямото предателство. Сега те как и защо са го направили, по принцип при такава охрана като воевода с Ботев, не би следвало двамата да отиват или трябва единия да отиде, другия да изчака и така, както е според реда. Но, може би тогава моментът е бил такъв, че всеки е бил все пак по някакъв начин стресиран малко или много от обстоятелствата. Те са сменени и между Ботев е имало Никола Обретов, Георги Апостолов, неговия най-близък човек. Димитрото също е един от най-близките. Димитър Тодоров, Димитрото на Никола Обретонов хора. И ранения приятел на Ботев Перо. И да. Може би нямаме време. Не, искам да ми кажеш какво се е случило. Да, петимата, но, които но остат. Ще ми го кажеш след като направим една кратка пауза. Да. С Иван Тренев, изследовател на българската история, си говорим за скрити факти от нея и говорим конкретно за убийството на Ботев. Та какво се е случило, когато стигнахме тези... Стигнахме до съвещанието на щаб-квартирата, на щаба на да. Армията на Ботев. Той има армия. Те събрали да се говорят. Събрани са в местността Йолковица, където е сменен Карула на Ботев с охраната му, с Никола Обретонов, Димитрото и Сава Пенев и Георги Апостолов, които са били хора на Обретонов. За Ботев е застанал на един камък, като е седнал по средата между... Кой го пише това? Това го пишат негови сподвижници, като Янко Боянов, да. Чието ръкописи да, бяха намерени. Да. Както и самия... Той не ли учил да почива? Той го нямал там. Той е отишъл, но когато е видял изстрела, чул изстрела, веднага е изтичал. Да. Същото го пише и Димитрото, макар че той е бил човек на Никола Обретов, но след малко ще разкажа много набързо. Христо Ботев е стоял по средата между Никола Обретонов и Георги Апостолов, дясната ръка на Обретонов. На 10 крачки е лежал, 15 крачки от Ботев, е лежал с пукнато коляно единствения приближен на Ботев и приятел Перо, участник в войните на Гарибалди. Лежал и почти едва дишал, защото е бил ранен на няколко места. А пред Перо, отстрани, говорейки си, почивайки, са били Димитър Тодоров, Димитрото, т.е. на около 10 крачки, 8-10 крачки, срещу Ботев,
И Сава Пенев, също един огромен мъж, който след освобождението става шеф на затворите. Това го прави Никола Обретенов. Загива в мистериозни обстоятелства. Това са тези, които знаят кой е убил Ботев. Какво се случва? Започва скандал между Ботев, Обретенов и Апостолов за това, което се случва с Ботевата дружина, за това, че те не са подготвили никакво въстание, че Ботев е излъган, че са откраднати пари и че Ботев им казва, че ще се създаде военен трибунал в Сърбия, в който те ще отговарят за убийствата на тези млади момчета, на поп Сава Катрафилов, който е бил изключителен приятел на Ботев и той страда много за него. Тогава те се сдърпват и след като ги разтървават, Ботев разтървава ги Димитрото и Сава Пенев, Ботев отива малко по-нагоре по билото на склона да по малка нужда. Отивайки по малка нужда, докато той е изпълнявал физиологическите нужди, с пистолет отзад гръмнат на около по-малко от метър, което засяга гръбначния стълб и той пада, гърчейки се, от назад, от Никола Обретенов. Ще кажа и защо Никола Обретенов го убил. Аз се знам тая версия, това, което това казваш. Е истина. Това... То го има написано в бележника на Никола Обретенов, но тези странички липсват и са в семейството на професора, който написа, че Ботев се е самоубил. Този професор вече е покойник от няколко години. И аз питам историците, защо мълчите като риба и защо не искате да кажете истината за това, че най-великият българин, последния най-велик българин, Ботев, титан, гений, който е могъл да направи толкова много за България все още, ако беше успял да се спаси за България, е убит по този зверски начин от предателите на българската кауза. Същия Никола Обретенов... Може би, за да не се хвърля кал върху българите. Не се хвърля кал върху българите. Всеки един народ има 200 предатели. Във всеки един народ мога да ти изборя навсякъде. Да, това е така, 100% е така. Това не е кал върху българите, но това е истината, която трябва да излезе най-накрая наяве. И да се спре това, тази лъжа, че някакъв фалшив черкезин от някъде на 500 метра в 9:30 вечерта с уния пушки, които са стреляли с отклон. Бождар Димитров ми е казвал, че има документ, в който е изплатен награда на черкезина Джамболет за убийство на... Ама той не е донесъл Джамболет. Първо, наградата на Джамболет... Този документ е фалшив, защото Джамболет умира предишния ден и го убива Перо. Предишния ден преди Ботев да бъде убит. Няма как да знам сега, дали това аз те казвам, кой ми е казал Бождар Димитров. Това го засвидетелстват във втората комисия от дядо Никола Коцев, който е носил мътеницата на Джамболет, когато е изпратен от Враца, за да хване Ботев. Знам за тези документи, но тия документи са формирани ново след освобождението и това е според една комисия, която се формира за Ботев. И тези документи ги изнесе сега един на Николай Иванов, който се опитва да каже, че Джамболет го е убил, за да може да спаси тия фамилии тук, които са наследниците на тези, които са заговорници срещу Ботев. Те какво са виновни? Те имат кармична... Виновни са, защото внук или четири пъти правнук на Иванчо Хаджипенчович. Няма да споменавам името от уважение. Иванчо Хаджипенчович е човека, който е подписва да спъртата присъда на Левски, да? Неговия племенник в момента е един от главните прокурори в един от големите наши градове, който тероризира частни прокурори, частни съдебни изпълнители и прокурори едновременно, тероризира стотици българи в този град и им взима в момента незаконно жилищата
и мародерства срещу българите. Няма да го споменавам. Който иска, ще си го намери и ще разбере кой. Ето, така че продължава предателството. Ето, генетично. Той е единия като е... Дядото на Андрей Луканов, Марин Поп Луканов, стария Поп Лукан и Величка Хашнова, неговата сестра и дъщеря на Поп Лукан, са тримата, които пускат фалшивите писма срещу Поп Кръстю, срещу които на 12 декември 72 Левски пише знаменато писмо: какво да ви направя, като от вас, от вашите кожи цървули не стават, сами сте си виновни. Идвам да посоча предателя. А това означава, че Левски ще направи смъртната присъда. Величка Хашнова предава Левски в вечерта, когато Левски присъства, е отишъл да спи в Какринското ханче. И така Левски е заловен. Много по-късно господин Андрей Луканов, покойник вече, изнася пенсионния фонд на България 17 милиарда, изнася 4 милиарда и 500 щатски долара парите на БНБ и така нататък. Говоря това не за да обвинявам сега някого, а да се види как върват нещата по родова линия. По родова линия. Но да се върнем само за кратко на Ботев. След като е убит и са му иззети всичките пари, много късно един румънски журналист, който е изповядал през 1936 година, 35-36 е изповядал Димитрото, дясната ръка на Никола Бретенов. Димитрото се признава пред този румънски журналист. Аз му имам имената, няма да ги занимавам хората сега. Да. В филма за Ботев сме описали всичко. И тогава Кирил Ботев разбира всичко. И затова на смъртното си легло той казва: за да спестя срама на редица българи, които участваха, нали, в убийството на брат ми, няма да кажа кой уби Ботев. Това са думите му на Кирил Ботев, който също е убит, за съжаление, 44-та година, защото той също има едно писмо, което не е предал. Стои сега в един военен архив тук, на едно място в София. Искам да призова тези, ако гледат, и най-вероятно ще гледат, родственици на този историк, и да призова историците, които ще гледат, вместо да седите и да заставате срещу мен, защото те застават не срещу мен, а срещу българите. Извадете тези няколко лищчета, където Обретенов си признава. Извадете посмъртното писмо на Никола Обретенов, което беше в Държавния архив и се скри 2016 година. Аз съм го държал и съм го чел. Там Обретенов си признава. Колкото и да е бил хладнокръвен убиец, в един период от време съвестта говори. Може да не е бил много хладнокръвен, може просто да го е принудила ситуацията да го направи това нещо. Защото иначе неговата съдба е щяла да бъде подобна. Стоян Пенев, извинявам се, Димитър Греков, който е също много близък приятел на Ботев, той казва и пише в спомените си: Обретенов беше опитен убиец, неведнъж, когато аз съм присъствал, той е правил такива жестокости. В къщата на баба Тонка в Русе, Обретенов и баба Тонка убиват, тя тогава не е била баба, нали? Убиват писаря на Любен Каравелов. Заколват го буквално. Защото са решили, че той е предател. Ма дали е предател, Левски не е казал. Той казва, че трябва да се направи първо комисия, в която да се разследва от тайната полиция дали той е предател. Те го убиват без разрешението на Левски. И си го закопават там, близко до двора. След освобождението Обретенов унищожава всички артефакти, веднага след освобождението. Захари Стоянов, който стои в основата на убийството на Георги Бенковски, заедно с дядо Вълю, османски шпиони. Затова Захари Стоянов по-късно е отровен от двама от революционерите, които са били в четата на Бенковски, аз им имам имената. Фалшифицират биографията на Ботев, изкарват го в биографията на Захари Стоянов като един такъв романтичен, едва ли не Дон Кихот, който се бие с мелниците и накрая умрял от случайен куршум.
Най-важните неща за Ботевата биография ги няма, като например това, което свидетелства Величко Попов, когато Захари Стоянов е отишъл и е взел документацията на Ботев, като вече премиер, председател на парламента. Захари Стоянов е унищожил и скрил документацията, че Ботев пише до Парижката комуна. Ботев става член на първия комунистически интернационал. Т.е. Ботев е първия законен комунист в България. Да. Защо това се крие? Те комунисти го използваха това нещо и казаха. Естествено. Предвестника на социализма, Христо Ботев. Сега, и учили сме ние го в няма да, по никакъв начин, като казвам това, не трябва да се сравнява Ботев с партийните функционери. Да, и въобще уния комунисти тогава с тия комунисти. Няма нищо общо с това, нищо което общо е било като модерно движение тогава. Колкото те не могат Христос да му стъпат на малкия. Да, не могат да му стъпат на малкия пръст. Но това е истината, която пък сега се укрива, защото сега нали сме друго яче, демокрация. Да. А всъщност те укриват величието на Ботев, защото Ботев имал среща 75-та година с Карл Маркс, Ботев е раздавал социалистически прокламации с Карл Маркс, Ботев се е борил за независимостта на Хонолулу, архива го продадаха за хиляди ли левове, да не кажа колко са, че ме боли. И нямаше нито един бизнесмен, който да го купи, да го остави в България. Ботев се е борил за независимостта на Хонолулу. Някой знае ли това? Международна личност. Да, абсолютно. Първият председател на Хонолулу, Николай Содзиловски. Първият премиер на Хонолулу, Николай Содзиловски е личен приятел на Ботев и се е борил с него във Влашко. Двамата са били в един кръжок. Има ги документите, има, нали, Иван също големия наш историк е писал в голямата биография от 60-те години на Ботев. Добре, пак трябва да направим едно кратко прекъсване и ще продължим разговора. С изследователя Иван Тренев си говорим за скрити факти от българската история. Наистина шокиращо звучи всичко това, което казваш. Много хора не го знаят. Аз също не ги знам тези неща. Към някои изпитвам съмнение, за други знам, че са така. Други звучат логично, нали? Примерно Захари Стоянов как се е спасил, нали, при тая година. Между другото се навършват 180 години от рождението на Георги Бенковски. Аз се жених на това кървавото кладенче там, къде там беше сватбата с Албена Вескова, нали, на Бенковски, където му отряза на главата. Захари Стоянов се спасява тогава. Той, нали, уж видял, че мощето било много ново. Нали, реката той е била почти същата, каквато я виждаш в момента. Може и да не е била, няма как да знае. Има топографски изследвания и карти, може да се разбере. Имаме ги останали от преди 150 години. Едни учени го бяха доказали, че реката е била малко по-голяма, но не е такава, за която се говори, че той паднал там и тя го изтеглила. Не е вярно, Захари Стоянов ляга заедно с дядо Вълю на моста, който е направен, и веднага се покрива в един храст, където след като е... Нали, кой го казва това? Това е описано в едни архиви, така наречените архиви на руското ГРУ. Това са на руското разузнаване, където е цялата биография на Георги Бенковски. Георги Бенковски не е човекът от тези две снимки, които ние познаваме в интернет и от Възраждането. Този хубав мъж наистина е личност, която е съществувала. Казва се Гаврил Хлътев, на снимките имам предвид. Но той е Нора Тайче. Той е Нора Тайче. Истинското име на Бенковски е Стоян Панайотов. Сега хвърли голяма бомба тук. И той въобще е бил висок 1,90. Огромен. Кого са застреляли на кървавото кладенче? Георги Бенковски, но не този от снимките. Цялата биография на Бенковски е фалшифицирана благодарение на Захари Стоянов и Стоян Зимов. Стоян Зимов, да довърша за Ботев и ще ви кажа за Бенковски. Когато Ботев е хванат, убит, след това на другия ден четата е хваната и убита заради по-голямата част, заради това предателство на Обретенов. И между другото, по време на битката,
Никола Войновски също прави дезертьорство с 50 души от четата. Също предателство. Защото той не е могъл да търпи, че Ботев разбира повече от него. Стоян Зимов е хванат, защото бил 2 метра висок, огромен, и турците са усъмнили каква е тая жена 2 метра и кусур. Що жена? Той се преоблича като жена. Аха. Хващат го и след няколко месеца го пускат. Плаща си, той е османски шпион. Документа го намерихме, където пише, че Стоян Зимов трябва да бъде награден за това, че е казал къде се намира Христо Ботев, четата му. Както и трябва да бъде награден Захари Стоянов за това, че е спомогнал за залавянето на Георги Бенковски. Тези документи на Османо-Турски аз вече ги имам сканирани от Османски архив и сме ги донесли. Ще ги обнародваме във филма за Христо Ботев. И не само там, ще ги обнародваме в един онлайн интернет сайт за архиви, който правя. Мога ли да го кажа? Може да. Да, Свободни архиви ще се казва сайта. Всеки, който иска, може да влиза вътре. Края на септември го стартираме. Всички архиви, които сме донесли от чужбина, закупени, спасени и така нататък. Връщаме се малко по-нататък. Убийците на Ботев доживяват охолно, стават председатели в парламента. Захари Стоянов се жени за сестрата на Обретенов, фалшифицира историята на Ботев, не допуска, примерно, документите със снимките, където Ботев се е разписал. Аз я имам на сканирана тази снимка. Ботев се е разписал на снимката на Величко Попов, на своята снимка, подарена до Величко, и пише: в памет на нашите комунистически премеждия, брато Вел Попово, 1875 или 6-та беше. Има го и в интернет. Тази снимка също не се показва в Военно-историческия музей. Това е двойният стандарт. Когато не знаеш истинската си история, няма как да си... Мразят ли те историците тебе? Мразят ме, да. Какво казват? Убеден съм, че ме мразят. Какво казват за теб? Ми чувал съм какво казват. Различни квалификации, обиди. Не само историците, и социолозите, защото един социолог, който тръгва да свързва българската история с патриотарщина и политическа дадена партия и формация, аз не мога да го търпя и веднага отговарям. И хората, които ме следят, те не са малко, започват да негодуват. А това не се харесва на партийната политика, да кажем. Защото историята днес, и не само днес, пак казвам, след освобождението до сега, е вързана на това какво се казва отгоре, от държавата. Ако трябва по някакъв начин, то е много трудно това, защото те са несравними, но да ги класираш Раковски, Левски и Ботев, как би ги подредил? Раковски наистина е несравним, защото той няма... На 19 век не е имало база за сравнение друг човек изобщо и в Източна Европа да е бил толкова грамотен и образован, както Раковски. Той е говорил 9 езика или 10, 4 от които са старинни умрели езици. Доказал е произхода на цялото човечество. Запознал се с богомилските книги, които той ги скрива. Също ги скрива на сигурно място, за да може да не бъдат унищожени от тогавашния османски аскер. Те се търсят и от иманяри, и от археолози. Не дай Боже да не ги намерят. Аз бих казал, че Раковски наистина... Що, ако ги намерят, какво ще стане? Ще ги унищожат. Що ще ги унищожат? Иманярите няма, те ще ги продадат. Ще ги продадат, за да бъдат унищожени. А защо ще ги унищожат? Защото в тези богомилски книги пише цялата история на човечеството. И в тези богомилски книги трябва да се премахне всякаква гръцка, османска, индийска, арабска и всякаква други култури, които се смятат за произход на човечеството. Да, но те богомилските книги
няма как да бъдат приети, примерно, за истина. Те са си тяхното виждане. Защо? Ами, защото те могат, примерно, нали, богомилството, доколкото знам от църквата, е определено като ерес. Значи, те е фалшиво учение, нали, и така. Те така... Богомилите са били много образовани. Те са пазителите на познанието. Независимо какво е обявила църквата като ерес или не, те са имали ръкописи. Аз съм чел такава богомилска книга, която се съхранява в една частна колекция. Това познание, което те имат и което, пак казвам, че се крие от нас, ние не можем да си представим, че са имали такова познание. В 8-10 век, примерно. Не, виж, защо трябва да се крие дори едно нещо да не е правилно, дори едно нещо, защото, примерно сега, да предположим, християните не възприемат Корана като истина. Нали, защото това е свещената книга на друга религия. По идентичен начин не възприемат и Хари Кришна, и не възприемат и Буда, и всякакви други. Ама що е необходимо да ги гориш тия книги? Нали? Чети си ги, пък ти всеки, нали, това е свободата. Все едно, примерно, аз ако не съм съгласен с нещо, което ти казваш сега, да не те поканя в предаването и да ти дам възможност да говориш, защото не съм съгласен. Ето тогава, кое е това? Нали? Това е двоен стандарт тогава. Да, не. Да, може и двоен стандарт. Най-малкото, което е свободата на словото, е човека да каже това, което той мисли, което вярва. И ти като не вярваш, не вярвай. Като искаш да го провериш, проверявай го. Като искаш да докажеш, че обратното, доказвай го. Християните не познават Корана. Корана пък не познава християнството. Абе, Корана то е, защото е заимстван от Библията, нали? Аз го познава по-добре, според мен. Аз бих посъветвал всички християни и българи да се запознаят прекрасно с Библията първо. Задължително трябва да се запознаят с Корана и след това с Талмуда и с всички останали деноминации. Защото иначе ние оставаме, пак казвам, конска паци. Не може да имаме национално самосъзнание без да познаваме другите учения и религии, които, пак казвам, са формирани на базата на нас. Корана е формиран на базата на християнството, на Библията, която е формирана на базата на учението на Христос, което учение, за съжаление, е изкривено след 6, 7, 8 век. Но Христос всъщност възстановява едно много старо учение, което се е зародило тук, Стара Загора, за което пишат шумерите и са го изповядвали. Това е учението Тангра на първия монотеистичен бог Заумоксис. Обаче този бог Заумоксис, каквото ние учим за Христос по този начин, по който той е проповядвал, по тези общини, които той е правил, за да може да учи своите ученици, всъщност се препокрива едно към едно с Заумоксис, който не е бог, той е обожествен от българите. Той е ясно, да. По същия начин Заумоксис се разпънат както Христос. Това колко хора го знаят? Не знам, аз за първи път го чувам сега това нещо. По същия начин Орфей преди Заумоксис се разпънат както Христос. От тези, които смятат, че той е неверник, че той проповядва лъжливо учение или религия, както искаш го наричи. Понеже пак не изтече времето, ще така не друг път, да се върнем на Раковски, Левски и Ботев и трябва да го кажем просто с няколко изречения. За мен изречения. Те са Светата Троица. Няма по-голям от тях. И тримата се препокриват. Няма по-голям. Левски, но все пак, може би, първоисточника е Раковски. Разбира се, Раковски е този, който създаде и благодарение на който днес можем да говорим за истинската българска история, който създаде темелите на българското революционно движение. Не можа да ги довърши, защото беше убит и отровен, но Левски създаде най-съвършената в света организация, по която се създаде ЦРУ. ЦРУ е създадено по протоколите на наредата и устава на ВРЦК. Да, това съм го чувал в това изказване на друго място. Да. Вече имаме писмо в студио Нитон от ЦРУ. Знаят кой е Левски. Сега е въпрос на време да ни кажат
и какво да ни писахте снимки на ЦРУ? Писахте искаме на... снимка от барелефа на Левски. От кой барелеф? В една от залите на ЦРУ, щаб-квартирите в Америка, има зала кръстена на името на Левски с малък барелеф, копие на паметник от София. И искаме тая снимка. Въпросът е сега дали американците ще благоволят, защото това е националната сигурност на Америка. Могат ли те да признаят и да си посипят косите с пепел, че техното разузнаване световно е създадено на базата на откраднатите протоколи по времето на Илинденско-Преображенското въстание от комитетите на ВМРО, които са на Левски. И а Ботев, те какво отговориха? Вие написахте писмо. Отговориха, че познават кой е Левски. Да. И ще търсят информация дали има такъв барелев. Да. Лаконично, естествено. Чакахме ги 4 месеца да отговорят. Сега да видим още 4 месеца с новото. А ти откъде знаеш, че има такъв барелев? Знам, защото аз... Очевидно не си влизал в серио. Аз не съм влизал, но Бог да я прости, Нушка Григорова, голямата журналистка и сценаристка, детска и на сериозни филми. Момичето, което го държеше, Георги Димитров от снимката. Нушка на преклонна възраст с мен влезна 2016-та в фондохранилището на БНТ. Там имаше стар филм от може би 70-80 години на английски с български субтитри. Черно-бял. Може би вече... Да, черно-бял беше още. Значи преди цветните филми. Да. И там беше създаден филм за ЦРУ и Васил Левски. Кой го е създал? Американците. И деня, в който ние пожелахме да направим копие на този филм, на следващия ден този филм изчезна, а пък мен и Нушка не ни допуснаха повече до библиотеката. Ето двойния стандарт. Ама аз съм го виждал. Кой ще ме убеди в другото? Но въпросът е как ти ще убедиш другите хора, които... Ами нека да се обединят българите и да търсят, и да си поискаме истината. Ето, пуснали сме писмо до ЦРУ, нямаше да пускаме, ако сме нали лъжци, или ако нещо си фантазираме, или ако сме правиме някаква двойна игра. Пускаме, имаме отговор. Ботев, несравним, хуманист, визионер, апостол на революцията. Тези хора, които показаха, че твое е това, което си дава на другите, както казва Раковски. Нека всеки един от нас да даде за другите. Както казва Христос и Ботев цитира Христос, доброто, което струвам на ближния си, струвам го на Бога. На бедния, на сакатия, той струвам го на себе си, правя го за себе си. Ето това бих посъветвал българите. Много, това е чудесен завършек на нашото предаване. И бих искал това наистина е... да се обединим към български каузи, истински каузи. Да започне всеки да танцува българско хоро във всяко едно село, във всяко едно читалище. Еми, ние вече сме доста напреднали в тази наша битка, да, и в тази наша радвам борба. Но сега това нещо, което е важното за нас, е мисия Родина. Това нещо, което говорим, това са едни 20 принципа, които ако тях започнем да ги спазваме, България просто става най-великата държава. А те са просто едни елементарни принципи. И там точно това трябва да направиш, да дадеш на другия, да му дадеш знание, да му дадеш приятелско кураж, потупване по рамото, духовно, усмивка да му дадеш, една добра дума, да не го плюиш. Естествено. Просто му кажи една добра дума. Няма значение дали е политик, дали е какъв е. Нали? И да имаме малко повече любов в сърцата си. Много трябва да имаме. Любов трябва да имаме. Любов, това е истината. Ами, скъпи приятели, мисля, че и днес стана много интересно предаване, но много ми хареса това, което Иван Тренев каза накрая, като цитира Раковски, че твое е това, което ти се дал на другите. Нека всеки един от нас да даде на другите. И колкото повече дава, толкова повече ще има по тази логика. И тогава ще бъде какво? По-богат. Нека да бъдем богати, като даваме. Довиждане и до нови срещи.